Дами и господа, вие сте с Тодор Вачев и днес си играем Hearthstone. Това е втори епизод от поредичката ни. Днес имаме 2 или 3 мача, мисля, че 3 мача. Докато не почнем нормалната на учение. В смисъл, това не е точно истинския Hearthstone, това си е тъпоти, така се каже. В смисъл, това няма... В смисъл, след това ще играем с мои други приятели. Играем на арена, което е адски яко. О, Джейна! Своите декове, ами с... там си избираш декове. Смисъл, ще ви покажа всичко. Това е адски яко. I will not hold back. Мисля, че... т.е. надявам се да разбирате горе-долу за какво става въпрос в Hearthstone. В смисъл, маната, смисъл, и някакви такива работи. Иначе Hearthstone ми е адски любима игра и тия дни ще единствените поредици, на които ще снимам, са Hearthstone и Agario. Понеже Minecraft нищо, както ви казах. И трябва пак някой да ми я прати. Сан Андреас все повече и повече се разобеждавам да правя поредица на нея. Ще ви обяснявам някой ден. В смисъл, не знам, не вероятно ще направя, ама не знам. И тия дни ще качвам. Вече минаха няколко седмици, от както направих този канал. И аз ви казах, че само първата седмица някъде ще правя клипове всеки ден по няколко. Сега очаквайте, примерно, колко? Това е според мен. Надявам се да сте разочаровани, но такова е положението. For now, after I destroy your troops, I'm Hearthstone ще зависи от... В смисъл, ще играем по 2 или 3 мача, зависи колко да I can't do that. I can't do that. Защо? Добре, това не го разбрах. Това изобщо не го разбирам. Someone call for the doctor. Тая карта му дава на героя, който е такова. I hope you like my invention. Не. I need to wait a turn for my mana to recharge. Добре. Мисля, че има някакъв нов апдейт и тия карти, които са с по-сиво покрай тях, е примерно тази панда до моята единствена карта, която съм призовал сега, и
неговите първи две карти. Мисля, че те са такива таунт. За и в смисъл преди да ги убиеш тях, ама това не пише, че са това. Преди да ги убиеш, там трябва да убиеш там. Ето тая карта дилва 6 демидж. Ама защо да не мога? This one's mine. Do that. This one's mine. You are quite powerful. Той си призовал... ясно разбрах. В смисъл, преди да съм убил не знам как ще се развият нещата, най-вероятно две атаки шафаме и не знам, дано да ви хареса играта, защото на мен ми е една от любимите и ще продължа много да снимам на нея. Страшно много ще се развиеме. Добре, остават ми само още 3 мача, като почнем да си играем свободно. King versus King Mukla. Беше charge. King Mukla. Get him while he's alone. Why are these monkeys throwing bananas at me? Защо така карта? Каква е за... Его френдли ми... да, е сега. Е така. Та също банално за карта е новия. Аз си я призовахте такива маймуни, бе. Я слушам така карта си. Тия бъчи. Тая. Is that all you've got, Mukla? Just barrels? Тая. Това ми става направо неповедимо. Аз си спомням... не! Спомням си, че като играх срещу един приятел, с който ще играем един срещу Харсон, ама той е доста развит. Ма той май се изтри. Играхме с него... карти. Които примерно бяха с 10 демидж и 10 хелф, което е уникално, ако не разбирате. Обаче тази карта струва примерно 10 мана. И сега като почнем да си правим това е таунт. Ето това. И сега няма това преди да убием като си правим декове, трябва не само да служим някакви такива карти, които струват 8 мана, примерно, или 10 мана.
ето и това е талант. Трябва да слагаме някакви, които са... Аз ще ви покажа как се и купуват карти. Той е адски яко. В смисъл мога да продаваш карти и да си купиш по-яка. И примерно една хубава карта струва, там не си спомням, 400 там пари или каквото е там. Това е талант. Дето се обрежвах. Да, талант. И ще си купуваме много карти. И една легендарна карта, примерно ако ти се падне в пак и я продадеш, тя струва колкото една карта за купуване, нали? Или една доста хубава карта за купуване. Ready for action! Беше видите, аз те просто да познаем сега. Attack that minion with talk. If you're sure. Поне моето мнение за тия пестета. Някой може да си направи дек само и от такова. Ето. Ох! Така. Добре, ще го направя. Упс. Ето това. Това нищо не е, ама ще го направя. И това ми трябва. Добре, започваме. Така. Всъщност пак може да дъркате. Ето супер. Сериозно ли бе? Нищо, пак ще го убия това. Мале. Нещо пак го убия. Дами и господа, няма да има време за трета битка. Надявам се наистина да ви харесва Hearthstone. Мерси, че гледате този клип и